Три реки, Струма, Ерма и Искър излязоха от коритата си и заляха райони в Пернишко, Софийско и град Трън. Къде е обявено бедствено положение и как местните власти се справят с отводняването на пътища и сгради? Санитарка източи банковата карта на починал от коронавирус пациент в Стара Загора. Как беше заловена? Има ли социална мрежа, в която може да публикува президентът Доналд Тръмп? Ще успее ли процедурата по импичмент срещу него? Здравейте с новините в 18. Дъждът не спира повече от 24 часа в почти цялата страна. Наводнения причиниха много проблеми в населени места, блокирани са пътища. Прогнозите са за продължаване на дъжда през нощта и утре. Кризисен щаб наблюдава денонощно нивата на язовирите, а в този час в МВР започва заседание на Националния щаб за защита при наводнение. Днес река Ерма излезе от коритото си. Трън обяви бедствено положение. Такова частично обявиха и в три населени места в Пернишко. Улиците са под вода, евакуират се жители на Батановци. Река в Благоевградско излезе от коритото си и повлече джип. Шофьорът се спаси на косъм. Водите отнесоха мост. Сериозно наводнение в Костинбродско. Евакуация на Батановци заради придошлите води на Струма. Част от града е заплашен от наводнение. Хората не трябва да остават по домовете си. Йоана Миланова ще включим от там. След това ще се прехвърлим в Костинбродското село Петърч, където е Гергана Гайдарова. Язовир Маслово, който е на ръба на дъбите си, прелива. Преливат язовирите Безден и Бисрица. Първо към Йоана. Йоана, започна ли евакуацията на Батановци? Колко хора са заплашени да не могат да се приберат в домовете си? Да, евакуацията в действително започна. Евакуирани са около 20 души, които са настанени при свои близки. Ситуацията в Батановци продължава да изглежда сериозна. Преди броени минути отново заваля тук дъжд. Сега ще ви покажем една улица тук в Батановци, която прилича по-скоро на река от шахтите. От шахтите все още извира вода. Има наводнение и мазета, като тепърва ще се изяснява какви са щетите. Както казах, на този етап са евакуирани 20 души. Дали ще бъдат евакуирани още, тепърва ще стане ясно. Йоана, ти днес беше и в Трън, където река Ерма също излезе от коритото си. Опасно ли е за хората там? Ще се наложи ли евакуиране в града? Да, за момента ситуацията там е по-спокойна. На този етап не се налага евакуирането на хора, но сутринта бе обявено бедствено положение. След обед започна изграждането на дига, за да се предотврати заливане на къщи и дворове. Но подробностите за ситуацията днес се вижте в репортажа, който подготвихме с Алеша Шаламанов. Реките Конска и Струма повишиха нивата си след обилните дъждове и започналото вчера контролирано изпускане на язовир Студена. Изпускането ще започне по-рано, но има си процедура. Ще искам и от управителя на ВК Перник доклад по отношение на процедурата, какви са били причините, започнат едва в неделя изпускане на язовир Студена. Сега се налага да се изпуска язовира с по-големи количества, за да не стане една друга по-голяма беля, което създаде тази критична ситуация тук в град Батановци. Придошлите води наводниха улици и къщи в Батановци. Почна да прелива. Ето, виждате, горната шахта и въобще всички шахти тук нашия махалата средорек, я казват, прелива. Мазетата са пълни, а и на мен мазето връща от канализацията и го пълни. Но няма какво се прави, няма как се борим с него. Около 20 души от наводнените къщи в Батановци бяха евакуирани. Хората са при близки настанени. Общината има готовност с резервни жилища. Разговорим с един от хотелите в Перник. В Трън река Ерма излезе от коритото си и заля мазета и дворове. Нямаме ги половината от стоката, от кокошките ми я няма половината. Около 15 броя. И просто вътре не мога да влезнеш. Сега мазето ми беше пълно с вода, където ми е цялата зимовина.
Мостът към един от кварталите на Трън е бил залят и останал непроходим почти цял ден. Това, което предвиждаме към момента е изграждане на дига, за да спрем излизането на реката. Йоана, последни и финални думи от теб за положението в Трън. В Трън ситуацията на този етап остава спокойна, но тук в Перник и тази нощ ще продължи да има дежурни екипи, които ще следят каква е обстановката и при необходимо ще вземат допълнителни мерки. Йоана, благодаря ти. Повече информация в Централните новини. Сега отиваме към Гергана Гайдарова, която е в Петърч. Какво е положението там, Гергана? Какво е състоянието на язовир Маслово? Има ли опасност той да прелее и да се евакуират хора и там? Здравейте! По информацията, която получихме от община Костинброд и трите язовира на територията на общината към момента преливат, но няма информация за евакуация на хора. Положението обаче очевидно е сериозно. Именно високата вода в язовирите е предизвикала и преливането на двете реки, които минават край село Петърч. И както можете да видите и зад мене, буквално за броени часове улици тук са се превърнали част от улиците в реки, а хората, с които разговаряхме малко по-рано, разказаха, че за един час са се наводнили и дворовете, и къщите им. Дори първите етажи на част от къщите са залети с вода. Тук хората се организират на доброволни начала, за да направят съобразни диги, освен това да помогнат и на своите съселени възрастни хора, които трудно напускат домовете си. Към момента обаче дъжда в Петърч е спрял и ситуацията сякаш се нормализира, но все още е изключително висока водата по улиците в селото. Тук информация все пак за пострадали хора няма, а иначе има и формирование на общината, които се опитват да помогнат, но като цяло хората, доколкото виждаме и ние, се оправят сами. Влизането в село Петърч към момента е възможно единствено от към Костинброд. Както виждате, част от улиците продължават да са сериозно наводнени заедно с къщите, но към момента евакуация на хора няма. Гергана, благодаря ти. Както разбрахте, нужда от аварийни и спасителни екипи има за хората от село Петърч. Наводнени и аварии в северните столични квартали. Неспиращите повече от денонощия валежи заляха пътища и дворове в района на Нови Искър. За сега положението не е бедствено и не се налага евакуация на хора. Кметът на София Йорданка Фандъкова отмени днешното представяне на бюджета на столичната община за 2021, за да може да следи ситуацията на място. Повече от Карина Караньотова. Истински кошмар преживяха тази сутрин хората, които пътувайки с колите си бяха заляти от високите води на придошлата река. Реакцията на аварийното звено обаче беше навременна и пострадали няма. Те са влезли с автомобилите, но при влизане на друг автомобил ги е заляло. Изгубили са контрол върху автомобила и са спрели долу. Това нашите екипи предприеха действие по спасяването на един от водачите на автомобил, който го изкарахме през железопътния мост. А автомобила след това с колегите от столичната пожарна го извадихме на място тук. Екипите изчакват спирането на валежите, за да могат да почистят коритото на прелелия канал и да отводнят залетия път. До тогава автобусни линии 23 и 26 се движат по обходен маршрут. Ситуацията в целия район остава трудна. В Требич са залети цели улици. В Мировяне, дворове и мазета. Подадени са повече от 60 сигнала. Днешните наводнения станаха и причина за отлагането на представянето на бюджета на общината за 2021 година. Няма как в тази ситуация да представим бюджет. Сега е важно да направим всичко възможно. Първо да не допуснем сериозни наводнявания на населените места в район Нови Искър. Случвало ли се да прелее тази? Не, до сега не толкова много. Сега притеснявате ли се? Еми, ако излезам тук, това не знам. Освен аварийното звено към столичната община, в борбата с водата се включиха и от пожарната и напоителни системи. Само за няколко часа екипите успяха да свалят нивото на река Блато с над 20 см. Наложи се да изпуснем реката и да прокопаем дигата в този участък, за да можем да отпушим напрежението в реката, съответно да отклоним към земеделските земи.
Проблеми, но не заради дъжда, заради мокър сняг все още има и край Бистрица. Заради паднали клони през целия ден автобусните линии 70 и 69 се движат до Железница, а не както обикновено до село Плано. Сега отиваме на изток. Във Варна дъждът наводни улици и булеварди. Това доведе до хаос в трафика в града и предизвика големи задръствания. Макар че дъждът не е пороен, шахтите не можаха да поемат водата и на места се образуваха огромни локви. На входа на морската градина пък падна близо 70 годишен чинар и скъса водопровод. Много сериозен инцидент. Джип падна в река Градевска край Симитли. Шофьорът по чудо остана жив. Мъжът управлявал джипа, решил да пресече реката, която била дълбока около метър. Не преценил, че вълните са големи и е опасно да преминава. В момента, в който влязъл в реката, превозното средство било понесено от вълните. Наблизо имало дървен пешеходен мост, на който джипът се закачил и така шофьорът успял да излезе. Напорът на водата отнесъл и дървения мост, и джипът, който бил отнесен от реката. Собственикът на автомобила повикал приятел, за да му помогне да извадят превозното средство, но акцията била неуспешна. До този момент колата все още не е извадена. Валежите от сняг по високите места и планините блокираха пътища. Вече втори ден така е на прохода Петрохан. По пътя към него има много паднали дървета и клони заради мокрия сняг. Почистването им продължава и в момента. Зоя Велинова следи обстановката в Северозападна България. Снежната покривка на прохода Петрохан е около 20 см, но проблемите идват от мокрия сняг и обледяването след падането на температурите. Аварийни екипи на пътноподдържащи фирми и на пожарна безопасност и защита на населението работят усилено за разчистването на падналите и пречупени дървета и клони на пътя към прохода. Помагат им 4 багера и 2 товарача, като се работи при изключително тежки условия. На 20 км от Петрохан екипи на полицията не допускат никого, включително и медии. Точно така напускам автомобил, докато не се почисти. Ще се наложи да поизчакате малко, докато се отстранят дърветата. Отклониха ви, как го приемат? Положително. Щом е за безопасност, разбира се. Даже е за добро? Абсолютно. И какви любезни хора. До възстановяване на движението през Петрохан, шофьорите могат да използват като алтернативни маршрути път Е79 Монтана-Мездра и оттам през Искърското дефиле или по автомагистрала Хемус до София и обратно. През целия ден пътищата в Северозападна България останаха мокри заради валежите от дъжд и сняг, които се редуваха. Алтернативният път от Северозапада за София е в ремонт и автомобилите бяха отклонявани през Витиня, което допълнително усложни пътната обстановка и трафика. От АПИ съобщиха, че заради мокрия сняг няма други затворени проходи в страната, освен Петрохан. Нашата проверка показа изключително засилен трафик по ремонтирания на скоро път Ботевград-Мездра през Лютидол с много товарни автомобили. Оранжев код за лошо време е обявен за 6 области за страната утре. Информирайте се, ако ви предстои пътуване. Екипите ни продължават да следят обстановката. Информация следете на нашия сайт и в мобилното ни приложение. Сега към другите теми. Санитарка от инфекциозното COVID-отделение на Старозагорската болница беше арестувана, защото източи дебитна карта на пациент на отделението. Мъжът е постъпил в отделението на 15 декември. В себе си е носил своята и на съпругата си дебитни карти, на гърба на които били залепени пин-кодовете им. Преди 6 дни мъжът починал, а съпругата му установила, че от сметките им липсват средства. Те били изтеглени в периода 30 декември – 4 януари. Само от едната липсват над 3200 лева. Освен ареста, санитарката е уволнена дисциплинарно. Държавата ще заплаща по 10 лева за всяка доза поставяне на ваксина срещу COVID-19. Това беше договорено между ръководството на Здравното министерство и Българския лекарски съюз. Парите ще се изплащат на личните лекари, работещите в диагностично-консултативните центрове, лекарите в лечебните заведения, в изнесените и мобилните вакцинационни центрове, медиците в регионалните здравни инспекции. Средствата ще бъдат осигурени от държавния бюджет. Казусът с вакцинираните общински съветници в Сандански вече се проучва от Изпълнителната агенция Медицински надзор. Очаква се до дни да стане ясно, ще има ли наказани, след като беше нарушен националния план за вакциниране. Малко след 15 часа днес инспектори от Медицински надзор влязоха в Югозападна болница.
Казаха, че проверката им ще продължи до изясняване на всички обстоятелства, довели до вакцинацията на общинските съветници. Ще проверяваме твърденията, изнесени от средствата за масова информация, фактическите обстоятелства около тях, всичко, което касае организацията, действията, изпълнението на нормативните разпоредби и така нататък. От болницата, където са поставили ваксините на общинските съветници, не очакват да бъдат санкционирани. Останаха няколко дози на използвана ваксина поради отказ на поредната група, подлежащи на имунизация и дали съгласие да дойдат и да се вакцинират. Беше осъществена връзка и с общинските съветници и няколко се отзоваха и използвахме всички дози, които ни бяха предоставени. Алтернативата беше да изхвърлим ваксината. Ако се установи, че общински съветници са използвали служебното си положение, за да се вакцинират, те трябва да бъдат наказани. Това каза вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов, от чиято партия е един от имунизираните съветници. А че редът е нарушен, е видно, че е нарушен. Въпросът е защо е нарушен редът. Тези хора ли са се вреждали по някакъв начин, дали да предадат другите, или се е случило нещо друго. Според здравни експерти, липсата на достатъчно информация е сериозен проблем при вакцинацията у нас. Германия въведе изискване за отрицателен PCR-тест за влизащите от рискови региони, включително от България. Тестът трябва да бъде извършен в рамките на 48 часа преди влизането в страната или непосредствено след пристигането. Новата мярка влиза в сила от днес. Карантинните мерки предизвикват все по-сериозно социално недоволство в Европа. В много държави вече се говори за трета вълна. Повече от 90 милиона и 200 хиляди са болните от COVID-19 по света, по данни на университета Джонс Хопкинс. Все по-усилено се говори за това от един флакон от ваксината да се правят 6 вакцинации вместо 5, за да се увеличи броя на хората, които се вакцинират. Сега към политически теми от страната. В рамките на консултациите за предстоящите парламентарни избори, държавният глава Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова проведоха видеоконферентна връзка с представители на български организации зад граница. В дискусията се включиха наши сънародници от 8 държави. Повечето от тях поискаха да се създаде възможност за вод по пощата, както и да има електронно гласуване. Макар че се чуха и опасения, че този гласуване крие и опасност от манипулации. Българите в Великобритания и Турция поискаха да се промени ограничението за страните извън Европейския съюз да се разкриват само 35 секции. Смятат, че този брой е изключително малко. Гласуването в чужбина за нас има още едно важно значение. Не само да бъде зачетен вашият глас, но за нас, българите в чужбина, гласувайки, те всъщност и укрепват своята духовна връзка с родината и ангажираност с обществено-политическия живот в България, което е изключително важно. Всеки гражданин на Виена получава една ето такава бланка, която е за активна регистрация. С нея той може да поиска своята бюлетина, да я получи вкъщи и след което да я изпрати по пощата или в деня на изборите, или може да е по-голямо, да я занесе в посолство. И аз смятам, че това е нещо, което ние трябва да се стремим. В Турция секциите бяха намалени на едва 35 броя. Една секция на 10 000 избиратели. Предложението ни е техният брой да се увеличи на минимум 135 броя. В Съединените щати започват опити за предсрочно отстраняване на президента Тръмп от поста му. Първи стъпки направиха демократите в камерата на представителите. Днес там разглеждат специална резолюция. Тя призовава вицепрезидента Майк Пенс да приложи 25-та поправка в Конституцията и да отстрани Доналд Тръмп заради безредиците в Капитолия на 6 януари. Ако не се стигне до одобрение на резолюцията, камерата на представителите ще я разгледа във вторник. След това вицепрезидентът и кабинетът ще имат 24 часа, за да се задействат. Ако откажат, камерата ще започне процедура по импичмент. Всичко това е огласено в писмо на председателя на камерата на представителите Нанси Пелоси до съпартийците и демократи, които имат мнозинство в американския конгрес.
Акциите на Twitter след изтриването на профила на Доналд Тръмп се сринаха с 7% до безпрецедентното блокиране се стигна, след като няколко публикации на американския президент провокираха голямо напрежение по време на щурма на Капитолия. Знаете, освен до профила си в Twitter, Тръмп вече няма достъп и до Facebook и Instagram. През изминалото денонощие беше блокирано и приложението Parler, където Тръмп и последователите му се бяха пренасочили. Това стана възможно след като от платформите си го свалиха интернет-гигантите Apple, Google и Amazon. Според председателя на българското интернет общество Вани Марковски, решението със сигурност не е взето лесно и е приложено едва когато това е станало наложително. Ето какво каза още той в предаването «Светът и ние». Компаниите взеха това решение сега, тъй като сега думите на Доналд Тръмп, казани в Twitter, имаха не просто обичайното въздействие върху хората с това, че може би не са достатъчно достоверни или достатъчно верни, а с това, че доведоха до човешки жертви. Нито една компания не би искала на съвестта и да лежат още човешки жертви, ако това може да бъде избегнато с налагането на ограничения за ползване на социалната мрежа от Доналд Тръмп. При това подчертавам, става дума за физическото лице Доналд Тръмп, а не за президента, чието акаунти продължават да работят. Избраната за вице-президент на Съединените щати Камала Харис ще бъде и лица на корицата на списание Vogue. Харис влиза в историята като първата чернокожа на толкова висок пост и първата жена американски вице-президент. В февруарския брой тя дава пространно интервю за живота си преди Белия дом. От Vogue разпространиха две снимки. Непринудените кадри, на които демократката е с превърналата се в нейна запазена марка спортно-елегантна визия, костюм и кецове, предизвика гнева на екипа й. Според тях, подобна корица е обидна и показва снисхождение спрямо бъдещия вице-президент. Светски хроникьори са на мнение, че представена в подобна светлина, Харис само може да стане по-симпатична на хората, а не обратното. 2021 е година на действието. Така астрологът Стилиан Иванов определя новите 365 дни. Това е година, в която ще бележим напредък в областта на технологиите, на модерното, на различното. А с новата си книга «Астрологичен пътеводител», режисьорът и продуцент Стилиан Иванов помага на хората да опознаят себе си. Когато знаеш кой си, не те интересува какво другите предполагат за теб. Така в резюме астрологът Стилиан Иванов описва книгата си «Астрологичен пътеводител». Той предлага на читателите 306 увлекателни страници за себепознанието. В книгата насочвам вниманието на читателя към ползите от това да отиде по-далече в ежедневието и да си зададе фундаменталния въпрос «Кой съм аз?» и «Защо съм тук?», а не толкова другия практичния, който всички ние си задаваме, как по-добре и по-удобно да живея. Иванов е категоричен, че астрологията не може да даде отговор на въпроса как леко да преминем през нещо, но чрез нея можем да разберем кога в живота ни ще минем през даден урок. Да кажем, в годината, в която се намираме, 2021, основно предизвикателство пред всеки от нас е да защити своята индивидуалност, като остане част от обществото. Тук на дневен ред е да откриеме своите различия, да се примирим с тях, да ги приемем. Всеки от нас трябва да намери скритите си ресурси, за да защити това, в което вярва. Миналата година, пак от гледна точка на астрологията, беше подготвителна. Астрологът определя 2021 като успешна за всички зодиакални знаци, стига те да са разбрали урока от миналата година, а именно, че само с действие човек може да промени живота си към по-добро. Завършваме с едно видео, което получихме преди малко. То е от Велинград. Оставяме го без коментар. Едновременно с това да ви кажа, че ние продължаваме да следим обстановката. Можете да се информирате от нашия сайт и мобилното ни приложение. Сега следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане! Thank you.